Така, здравейте, приятели, и добре дошли в Brawl Stars, където днеска ще направим челито на 25 ранг. Така, първо се извинявам, че нямаше напоследък видеа последната седмица, защото три неща. Първото е, което объркваха се постоянно видеята. Буквално снимам и все нещо се случва. Буквално. И второто е, бях направил цели 2 часа клип и то за нищо. Мислех сега следващото клипче, нали, в което ще направя клип, да е на влог, обаче и влога не стана. В смисъл, сега ще ви кажа, но първо да кажа първото, което е. Снимах 2 часа през нощта, за да направя с един мой приятел, да го направя Ейго, и той е Ерхан. Където е Ейго? Да го направим на 2000-3000 купи тогава беше. Направихме го, но се оказа, че цялото клипче е станало за нищо, защото буквално не ми се е чувал гласа, защото говорихме през месенджер и не е ставало и неговия глас да се чува, и моя, и на играта, така че не ставало. Това ще го знае за напредък, не? Второто е, което следващото клипче мислех да е на влог. Още от една седмица планирам влога, но все нещо се случва. И сега в момента също мотора е развален. Няма как да го оправя, защото нещо е изгоряло. Трябва да поръчам нещо ново и тогава вече ще дойде влога. И това сигурно ще стане след 1-2 седмици би трябвало. Може и по-рано. До една седмица трябва да е готово. Така, без да се бавим повече, праскайте лайка нагоре, абонирайте се за канала с камбанка и го пратете с приятели, така нека да започнем. Днешния клип ще я вдигнем тая на 25 ранг, защото е на първо място по най-силна, в която имам. Много съм добър с нея, защото е направо къртинги. Много е добра просто. И сега му минахме старо дроповете, нищо не се падна. Ето ги новите ми герои. Нов герой, който бях изкарал, който не снимах. Това е Ейтая, направих я на 11 ранг. Изкарах и... кой бях изкарал? Пенито, и тоя Перл бях изкарал и... Да, като цяло е това. Направихме и Спайка на 20 ранг. Егона. Така. Следващата, която ще вземем, е Тара. Тая с картите, извинявайте. Ето е тая Тарата, много е добра, просто човек къртят но винаги с нея и заради. Така, нека да започваме. Ако искате да дойдете между другото в клуба ми, ето го, Нихатата клуб. Просто трябва да имате 5000 купи и си идвате веднага. Той сега е 4000 нещо, но бях го пуснал на 200 нещо купи, защото най-ще ще играе за клуба. Така, но трябва да играете в клуба, защото трябва да отваряме все пак мегапигове. Вижте, той не е играл за мегапик, моя приятел, но както и да е. Така, айде да започнем веки едно соло шоудаунчи, да видим как ще станат нещата. Така. Ето ако ми скочи. Мале, те са двама. Чая. Добре, те са бият, но аз ще им дойда един път. Добре, брат, бате, че е толкова. Мале, те как се събраха толкова, човек? Бият от начин. Колко Едгара има, човек? Ма той не, това не е честно, човек. Той Едгар трябва го нърф на 2 човек. Те суперцел не може все така да се позволяват. Не стига, че бие много, а също и са хилва докато бие. И също и като скача, ако имаш това. Забравих как те казваше, стар нещо си. Power. Забравих как се казваше, но и дете на 9 левел се изкарва. Не стига, че изкача и пак удра. Има Тара някъде. Добре, той е Едгара замина. О, майко. Я да ми дойде, бе. Ела, сметнишка. Ела, бе. Всички сега срещу мина. Бата, тук е много трудно иначе, бе. Като си на 25 ранките. Бате. Не искам това да ми дойде, ама някой да направим. Искам Едгара да ми дойде по принцип най-много от всичките. Едгар е нищо за шелито. Чай сега, да не си харча, да ми скочи, дай.
Че тук има много тимъри. Не, брат, не искам са тим. Брат, искам да са тимна, ама не му се доверявам много на това. Защото по принцип вече след 20 ранг много тимър има. Дай, тай замина. Тая замина. Не. Добре, този замина също. Добре, на трето място сигурно. Добре. Чай сега, тук сега е малко трудно. Човека ще ме направи. Чай сега, скачай брат, скочи ми. Не, оцели ма. Не, айде второ място, добре. Второ място пак е добре. Така, даваме плея гейм. Между другото и сега след малко, този клип ще е доста дълъг, след малко ще дойдат и квестовете, те към 12 часа идват, сега е 11:46. Добре, на много добро място сме. Не, човек, няма те ударя, ти си Dynamite все пак. Защо се занимават с Dynamite, а не с мен? Да ми... Ага. Да, ето, за това виках. Като ми скочи и ми взе някакъв демидж, 2000 колко. Чай да сетим, нали с това? Добре. Бате е много напрегната игра. Не! Айде ви загуба. О, what? Чай сега, не знам, просто директно аутотуинвах. Аутотуинвах и не знам. Не знам как го убих. Добре, напомпах се. Човек, той се приближава много при мене и заради той знаеш, че и той ще почне да ме удра. Знаеш го просто. Аз малко да кемпя, защото и други има кемпъри. Ей тая трябва да загине. Бате, тая трябва да загине. Бате, тая трябва да загине, бе, човек. Как не загива? Ма тя ако ме оцели само един път и съм дет. Да, половината ми взе само на един удар почти. Добре, тук има някой, нали? Не. Бате, той какъв е, бъс ли е кой? Какъв е той, и там има Леон. Бате, як да го оцеля малко. Тая пайпърката най-много ме е страх. Добре, всички... не, сърч. Не, и двамата са дет. Добре, брат. Мъртъв съм. Добре. Възможно ли е... Не! Можеше тук да направим първо място. Можеше наистина. Можеше да направим първо място. Добре. Кога ще снимам между другото с камера, да ме виждате ли? Ами буквално след влога, защото и без това и във влога ще се представя, защото то по принцип вие ме виждате от ей такова, от ей и нещо. Изтегли си много приложение, защото е много букук. Добре, тук има два крова. Той кров мисля, че трябва да загине. Добре, и той Едгар трябва да загине задължително. Брат, колко Едгара има? Аре стига, бе! Аре, много искаме и този да ми скочи. Добре. Не сме мъртви. Добре, това е добрата новина. Не сме мъртви, човек. Добре, той е замина. Важното е да заминават хората. По-малко важно е да събираш кутийки. По-важно е да заминават хората. Добре. Буквално, брат, аз не може се така. И тук съм дет. Брат, тук бях дет. На трето място ли, човеко? Да, вот. Дори не разбрах кога. Между другото, моя уинстрик е 53. Никой не може да повярва, че това е моя акаунт.
Но си е моя, това даже и вие го знаете, защото от началото на YouTube още съм с този акаунт. Бях първоначално с друго име, мале човек. Тая им се... Страх ме е от него, от нея също. Брат, може ли сега такова нещо? Може ли да е толкова просто този крол да влезе вътре в Шели? Моля ви се, обяснете ми в коментарите. Той да си изпроси вече. Защо идва вътре в мене? Ще се. Не е много хубаво да си в средата, но аз ще вляза, защото... Да знам, брат. Много кемпари има, защо аз да не кемпя? А? Да ме убиват чипот, защото съм бил Шели. Брат, той... Да, брат, моля да се влез в... Брат, аз не искам да теля, защото ще разберат, че съм Шели. Всички ще ме рашнат, аз ги знам тези неща. О, добре. Добре. Чай, че то сме взе половината. Така. На четвърто място е осигурено. Оу, има... What? Какъв е някакъв меча, бе? Това е меча... как се казваш? Мортис. Меча Дарил, ще да кажа. Има Пайпер, което е много опасно, но аз съм Шели. Аз съм по... Айде, Пайперката дойде. Брат, тя би по 2000 демидж. Бате, как му? Оцелва. Бате, всички срещу мене ли? Ай си ктируе. Не, тук трябва да спечеля, брат. Брат, няма да умирам. Не. Добре, второ място. Тук ще иде много яко, ако бях убил Пайпер. Оу, човек. Маля, човек, треперят ми вече ръцете от тази игра. Много напрегнато, човек. Аз помислих, че ще ме убият. Той бото беше много опасен, ме. Обаче ако нямаше Пайпер. Аз знаеш, че Пайперката ще ме уби още в началото. Тя е много опи просто. Отдалече направо е кърти. Дори да вземе само 3 пауърапа, 3 са твърде много за нея даже. Бих казал. Да, брат, ела. Ела да те изкърте, ела да те изкърте. Ела да те изкърте. Арде, ела де? Ела, нали на много отворен са правиши. Брат, защо човек? Защо мене ме нападат всички? Защо мене? Добре, колко купи вдигнахме? 42 състава. Човек. Аре, брат. Малко. Буквално ми остана около един ранг. Един ранг ми трябва само. Само един ранг ми трябва. Той Мортис е много... лошо е, човек. Добре, брат. Разбрахме, че е много... И той е Стюин, също и той е много... опияма. Да, брат, да. Огромна грешка. Добре, сега да ми дойде Мортис. Едгар. Че той. Мортис и Едгар, ако са заедно, направо ще ме изкъртят от бой. Аз не съм толкова добър на Brawl Stars, все пак по-малко от 10 000 съм. Буквално от един месец играя играта и вече съм около 10 000 купи. Аре, човек, как бега толкова бързо? О, майко. Добре, той е мъртъв. Не, защо са тимваш, човека е на много малко, бе, брат? Защо са тимваш?
Аре бе, човек, убит. Браво, браво, браво. Добре, аплодисменти. Добре. Че, мене ще ме уби. Добре, брат, аз на къде да тръгна, аз не знам. Бате си при... Абе, той е Броки. Много досаден. Бягай тук. Тук има ли някой? Добре, тук няма никой. Човек. Направо... Брат. Брок, моля се. Добре, той трябва да е мъртъв. Има биби. Това е важно да се знае. Отгоре. Има и Дайнамайт. Колко ставаме? Дайнамайт биби. Добре. О, Стю! О, добре, че не заминах в средата, човек. Добре, той Стю ги кърти. Той поне трябва да замени. Преди да умра аз, той трябва да умре. Да се взема плюс кутийки. Добре, вече може да ме нападаш. Или може да нападаме другия. Дай, той че той е на най-малко. Бате, сега си представи бибито да наизкърти всичките. Добре, първо място. Изгубихме си винстрика, но какво да правим? Човек, искате ли да го вдигнем този Шели на 35 ранг? Знам, че е невъзможно, но някой ден трябва да опитаме в клип. Имам един мой приятел, който е с Dynamite 25, което е твърде много за мене. Човек, буквално... Да, брат. Да, брат, тук съм дет. Нали? Да, просто нямаше шанс. Защо тръгнах натам, брат? Колко... Колко аз дори не знаех, че толкова взима, човек. 8 купи. Това е твърде много, е. Мала. 8 купи, то е... 9 купи дава на първо място, то директно за 10-то... Абе, аз мислех, че поне 6 купи ще взима, то... 10 купи е твърде много, човек, бе. Защото и 10 са го направили... Добре, някой Едгар иска да умре там, ама. Човек. 25 ранг, много трудно било. Брат, аз се изморих само от... Не знам си коя игра, ама. Добре. Абе, брат. Има Пайпер. Чух звука на Пайпер. Добре, той иска да ми дойде на мене Мортиса, обаче ако дойде лошо става на него. Освен ако няма гаджети. Добре, я Пайперката. Аз ви казах, че има Пайпер. Защо са тимват, човек? Защо са тимват? Никак не обичам тимването, човек. Брат, стига бе. Сега те всичките мене ще му нападнат, то се видя. Аре, много тихо стана. Видя само Мортица. Брат, защо? Убийте я тая Пайпер, бе, човек. Добре, те са биха там. Добре, браво, убиха и Пайперката. Добре, той иска да умре. Или не иска. Предполагам, че не иска. Брат, аз ако тръгна върху него, той ще му уби с... ще му замрази де. Има ли он някъде? Брат, има ли он? Мисля, че е долу. Айде. Мъртъв си ме, човек, аз знаех. Брат, мъртъв си е. Мъртъв си, бе. Ти не го знаеш това. Ти си мъртъв. Брат, аз трябва се... Не са хилвайва, човек. Брат, аз буквално се върнах купите. 8 ми взе, 8 ми върна. Буквално 0 купи сме взели. Охо. Има трикоти там. Мисля да се взема едната моите, защото... Всички ще тръгнат към трите. Абе, аз да тръгна по-навъм към тях, че... Брат, ако бяха Едгар и сега ще да се напомпа яката, ама не съм Едгар, аз съм Шели. Буквално мога да го бия и сега един стил от близко на един удар. Добре, той е Дайнамайт. Излезнал е. Добре. Бая се атакувах. Добре. 6 станах буквално за... Няма една минута.
който ще ми скочи да заповяда. Брат, защо има Пайпър и Едгар навсякъде? И Бибиста даже виждам, че има и Стю. Но Елпримото почти не го виждаме и сега чух Елпримо, но... Не виждам много често и тук Елпримо, защото... ето Едгар. Тук има ли някой чай, някой хитрец да няма тук, че... Брат, те искат да умрат буквално. Пускай Hyper Charge. Да, пускай, ама нищо няма. Добре, тук първо място задължително трябва да сме, защото сме все пак 9. Всички ще се страхуват от нас. Сега ако пък всички ме нападнат, това ще е вече... Има шанс, що пак да не е прекалено. Прекалено е за мен е просто 9 да съм. Добре. Брат, аз няма се закачам с никой, защото... Те ще видят, няма смисъл, те сами ще се оправят. Аз ако са... Тя иска да умре. Човек. Моля ти са. Всички сега ще дойдат към мен. Добре. Той е мъртъв. Аре, брат, тая умря. Супер. И той е мъртъв. Добре. Много напредната игра. Добре, колко купи ми трябват? 40 нещо купи ми трябва, човек. И ставаме 25. Аз даже се чудя да надвикна някой да дойде заедно да играем, ама няма стане. Мале, много напреднати игри стават след 20 ранг, даже след 15 те почват, ама в 15 са много рядки, на 20 вече почват направо всички да се скачат в лицето, всички да се тимват. Брат, няма почти никаква котия до мен, може ли сега такова нещо? Добре, има Едгар, който вече се изел и това. И аз съм дед. Не, брат, не искам тим, брат. Три човек, брат, страха ме е, защо ме е страх? Да, аз съм дед. Не, добре, не скочи. Не скочи. Да, брат, навсякъде. Навсякъде хора. И съм мъртъв. Мъртъв съм, брат. Сега той, ако се използва Hyper Charge е супер, аз съм мъртъв. Даже ми омръзна да казвам, че съм дед. Брат, стига! Той не мога оставя даже да поживея мъничко, бе. Виж го, половината ми взема само на един удар. Да, брат. Ай си ктируе, бягай от мене, бе. Пак сме на 24-то. Но пак сме на 23-то, ще да кажа. Исках да кажа. Ма не сме 23-то. Хора, ако в този епизод праскайте лайка нагоре, за да може да стигнем с тази 25 ранг, защото направо ми омръзна вече. Игра след игра, брат. Игра след игра. И как ме разбира, че съм натам? Как разбира, че пак се връщам? Добре. Не разбира този път, не оцеля, ама. Брат, стига е. Ай си ктир от тукала. Брат, котката е тука. Леон е тука. Двама Леони са тука. От някъде ще ми изхочи ще е Едгар. Той има Едгар, просто във всяка игра поне един Едгар има. Задължително, той не може без Едгар. То заради той тази игра вече... Да, и той ще стане и сега не видим. Той още една има, дето ще иска да става, не видим, ама... Брат... Ай си ктир от тукава. Всички... Брат, стига бе! Притискат има тука. Искат да изядат шамари. Да, брат, тая стана невидима. Добре, хилнах съм маничко, ама.
Той не мога оставя да живее даже за миг. Добре. Добре. Не знам как все още съм жив. Има Анджело. Добре, Леона най-досадния се замина. Тук има някой, нали? Трябва да има. Няма. То спасих се, човек. Не знам как, но се спасих. Тук има някой сега, нали? Никой. А, има, да. Кой е тая, бе? Манди ли ква? Аз буквално бях на косъм да умра и сега от Леони и от една кит. Но някак си дойдох тука. Сега тая ще стане невидима, братя, и сега ще ме отрепи. Има навсякъде, чу. Хора има навсякъде. Добре, браво. Тая е мъртва. Анджелото трябва да е мъртъв. Добре. Добре. Откраднах ги абсолютно всичките. Първо място, не мога да повярвам, не знам как, но първо място. Значи на 24, след 20 ранг трябва да кемпиш и да си винаги са супер. И на штрек и да се тимваш. Това са трите неща. Да си на штрек, да тимваш и да си кемпър. Защото на високи купи човек. Бата, аз само едно взимам и отивам на някой храс, защото той трябва да умре. Не ме интересува на какъв живот трябва да умреш. Чеч. Добре. Сега ще иска да види тук дали има някой. Бате. Още 8 души. Човек трябва ми само... Трябват ми около... Ако ще с Win Streak, буквално ми трябва 3-4 игри. Но аз не съм с Win Streak и ми трябват около 5-6 игри. Победа на поне трето място. Добре, сега дето съм на 5-4 души все още има, това ще ми даде ли, ако аз сега умра, кой купи ще ми даде? Или ще ми даде минус, защото... Бате, тая Пайпер ли, каква е много странен скин? То прилича директно на друг герой. Да, брат, аз тук вече трябва да... Маля оцели ма. Тук сега ще има друг, аз знам. Да, тук има някои шели още. Добре. Брат, моля ви се, не дейте. Човек, не дейте. Пайпърката трябва да умър. Пайпър. Ооо, цели ма. Още един удари трябваше и аз съм дед. Брат, много наблизко станаха нещата. Тая трябва да умре. Тая, браво. Добре сме. Не, умрях и от четвърто място, нали? Добре. Не, брат, не мога, човек, трябва да вдигна някой. Бах ти. Трябваше трето място да съм тук, но съм четвърто. Демек, щом на четвърто дава колко 5 купи видях или 4 или... Би трябвало на пето да дава 1 или 2. На 6 би трябвало да вземе минус 1 или минус 2. Много напрегнати игри стават, човек направо не мога. И използвате ли тези пинове, човек? Защото аз използвам си ги, някои не ги използват. Никой не умира, никой. Ако и сега бях на първи ранг, гледай до сега да са умрели поне 4 души, а пък той е 2-1. Те сега би трябвало да са двама. Да, като гледах и така как се бият. Да, той искаше да умре.
Той май се вярваше твърде много. Мортис не може да убиеш или. Освен ако шедето не е на първи, а Мортиса да е на 10. Но имало и такива случаи, в които и някой да е 6, пак само да е 2 и го убивам. Виждате ли? То няма значение power-upите. Имат се, ако си някакъв шарпшутър или нещо такова. Колкото ако си 10 и срещу 6 няма никакъв шанс, човек. Има, ако си отблизко, защото тая е шарпшутър и тая пайперката. Брат, аз не искам да тръгвам към нея, ще има такова само. Аре да се събера, поне по супера. Добре. Мале. Само трябва да си използвам гаджета и виж кой прави. Не. Мортиса ще убие. Те Мортиса ли бе? Мортиса го остави за накрая, той е лесен. Аз тебе искам да те убия. На тая трябват още 2 удара и съм мъртъв. Не. Мортиса не трябва. Аре, Мортис, ти направи нещо, тръгни към нея, ти си с гаджет-маджет. Виждам те някакъв скин си купил за 5000... Как се казваха уния неща? Блинк. Добре, почти е мъртва. Само един супер трябва да използвам. Е така. Не! Какъв е шанса? Какъв е шанса? Добре, не знам как станах на първо място. На 575 кръв. О, да видиш, дошли са квестовете, чаете сега. Дошли са квестовете, я да ги видим какви са квестовете. Не ме интересува, после ще ги направим. Трябва да играя още 2 игри на първо място и ставаме 25 ранг с Шери. О, кои са тези притеснителни игри, бе, човек, много са... Буквално трябва да кемпиш навсякъде. Да, брат. Защо точно Брок? Защо Брок? И съм мъртъв. Добре, не знам как се спаси. Човек, не мога да дишам даже от тая игра. По принцип Брок не е силен, но като има Star Power, гаджет, маджет, всичко, гледай какво става. И е на максимум левел, би по 2000 и нещо демидж. Ядосваш се, брат, за какво се ядосваш? Аз какво ти правя? Ама я бягай от тука. Бягай от тука! Мале, шав да умра. Добре, че имам Star Power да се хилвам на... като стана на под 3000. Иначе шав да съм мъртъв. Добре. Така вече ескалираха нещата. Ескалираха нещата, човек. Добре, четвърто място е осигурено 100%. Ого, не. Ей, това имах предвид. Като си шарпшутър биеш под 5000 и нещо демидж. Мале. Аз бягам. Трябваше Брок да се справя с него много лесно. Добре, трябва ни една игра. Първо място и ставаме 25 ранг с Шели. Не трябва никакъв минус да взема. Ако ще съм на 6, на 5 място поне трябва да взема, за да ми даде плюс или изобщо много. Добре, аз тръгвам директно за тези двете. Не, аз забравих, че това е Шели също. Не трябваше за тези двете. Добре. Тимнахме се за Шелито. Тя да ги вземе тези двете, аз ще взема и тези двете. Малко се далечно, но... Не, брат! Шарпшутър! Мразя шарпшутерите. Много са опи. Братска. Не трябва да ям никакъв минус. Ако ям сега 8 минус, директно ще победя. Ще полудея, човек. Добре, тук е много. Трябва ми първо или поне второ. До трето е добре, това трябва. Не се занимавам с това. Добре, ще го взема.
твърде притеснително. Буквално чакам от някъде да ми изкочи някакъв невидим Леон, някаква Пайпър, някакъв Едгар, някакъв Бъс. Те са буквално много опит. И Карла също е опит, да не го забравяме. Това ето е Леон, Бъс. Каквито герои казаха и сега и те се появиха. Не, тук много глупост, голяма глупост. Голяма глупост. Брат, ай сектор от тук. Да изчезваш. Не кап се. Ще трябва някой да умре. Не искам аз да съм това. Аз не съм това. Аз знам, че не съм това. Всеки се занимава с някой. Добре. Айде станах честито на нея хора. Станах... Станах вече 25 ранг с Шели, браво. Не мога да повярвам. Първият ми 25 ранг герой. Първият ми 25 ранг герой. Стигнахме целта си за това клипче. Така, значи сте праснали палеца нагоре и много ви благодаря, че сте го направили. Заради вашето пръскане на палец станахме 25 ранг с Шели. Аз това не мога да повярвам. Скоро мисля да стигна и тук, но това ще е за някое друго клипче. Сега да играем малко на квестове, защото направо мръзна ми вече тук да се занимавам с някакви неща. О, те не са били чак пак толкова бе. Кой ще кажете да играем с... не с Жеси. Да, поне да вземем два квеста наведнъж да вземем поне. Какво трябва да направя? Да убия 15 души? Мечта и двете са еднакви. Да убия 15 души и ми дава 500 на двете. Супер! Днеска ще има за отваряне на нещо. Или парички, или стардроп. Добре, те са ботове. Вече няма нужда да се притеснявам, защото поне и да загубим, няма да загубим толкова скъпи. И плюс той няма да е толкова напрегнато. Така ви хора, кажете им без той, как по-добър ли съм вече на Brawl Stars от преди, защото има си бая разлика от както от преди. Буквално преди бях около... Последното му клипче даже бях, мисля, че по-малко от 6000 купи, а вече съм почти 10 000. Представете си, за по-малко от седмица над 4000 купи. Така. Хора, аз ви казвам от сега, че на Brawl Stars видеята никога няма да спрат. Почти никога, освен ако играта не умре. Ама според мен няма да умре скоро. Даже ще се покачи нивото на игране. Но би трябвало след 1-2 години пак да стане някаква умряла, но аз ще се продължа да играя поне. Така. Аз помисля, че има още един човек. Така, трима сме убили. И уинстрик, добре. Супер, супер, супер. Това е доста добре. Човек направо... И аз не знам вече какво да ви кажа. Тъй. Поне сега да не очаквам от някъде от храстите да ми изкочи някаква Шели пълна догоре. Але той ще мога да се ли още малко. Как не мога цели? Не, всички срещу мене, да брат, всички срещу мене. Ой, да е. Трябва още да убием, мисля, че 9 човека или колко беше.
Тук са истински хора, бе. Аз мислех, че още са ботове. Ма не са толкова силни. Така. Хора, между другото, не знам дали съм ви казвал, защото аз бях снимал вече няколко епизода и те станаха пълен букук. Надявам се и той да не стане някакъв траш. Тако, PUBG няма да има видеа. Защо ли? Защото бях заснал едно клипче и цялото клипче виждам буквално бъгва. То всъщност още като снимах в играта ми бъгваше, защото снимам. Очевидно не става докато снимам на PUBG, защото PUBG е много тежка игра. И ми бъгва през цялото време, нали, докато заснимам. А иначе ако не снимам, си върви нормално играта, нали, като за 45 FPS. Но просто много лагва иначе като снимам. И заради това няма да стане PUBG. Чая, че тук пак някакви притиснати игри стават тук за другите. На мен все още не ми е станало. Какво? Чай, че той ми биеше първоначално 2700 и изведнъж почна да би... Чай, бе, ко? Чайте да излезна. Дали ще можем в нещото клипче да станем си 750, що не? Що не? Хора, между другото, тук станах и почти голд, почти едно. Голд едно станах и не ми даде нищо от митика, даде ми някакво Hypercharge преди да го локна на Dynamite ли беше, на Primo ли беше, мисля, че е на Primo. Той трябва да умре още от сега. Бате, яре, бе. Иначе тика и той е много добър, не го гледайте, че той просто трябва да знаеш да играеш с него. По принцип аз все още го нямам, не знам как е с него. Имам Амбър и Спайк, но нямам тик. Тук има някакъв бот. Чако. Толкова сте... балончетата. Гъсчо. Брат, той ще умре просто. И се казва Захар. Захарчето умре. Абе, и той не е толкова зле. Ако го апгрейдна на 9 и гледай каква машина става. Машина за бисквити дрек. Маля, аз тук станах 11 даже. Между другото, аз откакто ме нямаше в Brawl Stars в 2023 и 2020, половината на 2022 и в 2023 също цялата година и в началото на 2024 са дошли адски нови неща и направо не ги знам имената на все още на героите на някоите. И направо буквално се е сменила Brawl Stars. 2022 началото и айде да кажем до края на 2022 беше уникална просто, но айде до средата на 2022, защото като те безстои в края махнаха боксовете, а то още преди да ги махнат боксовете беше си умряла играта. Знаеше се, че ще умре, защото много по-малко хора я цъкаха. Добре, той Мико е бил много опи между другото, обаче аз нещо не го харесвам много. Защото брат, нищо не прави, мене никога не му е убивал между другото Мико, мисля, че така предполагам, защото просто брат не се... Той как му убил? Просто не се сещам кога му е убивал Мико. Може и да му е убивал някога, но не знам, не се сещам. Но иначе са много описвите, аз ги знам, защото може да избягаш от натоварени ситуации, но... Добре, тая пайперката, аз знам, че се сменя, ще се занимава. А не. Супер. Така. Има някъде Анджело. Ей го на. Той между другото ме уби. Мисля, че в видеото на един удар, или беше пред видеото. Абе, я умирай, бе.
Маля, само половината ми взе на един удар. Ох, си тих. Добре, не можа да ме оцели. Не може. Добре, оцели ме после. Аре бе, какво става? Не мога да убия един човек. Не, в този клип май няма да може да станем. Да вземем старата група. Че бе, стои много дълго става клипчето. О, има Ханк. Той по принцип е най-слабия, но... Абе, не е чак факт толкова слаб. Убихме ли го? Не. Трябват ми на мене килове, не ми трябват купик, трябват ми килове. Дай как ми открадна хила. Добре, убих го и аз. Така. Аре бе, къде се скриш бе? Няма да те търся половин час. Брат, ти ще се появиш сам. Аз ще идея тук в средата. Няма да търся. Аре бе, човек, той къде се крие толкова с време? Мале. Некъде тук ли си, къде си ти бе? Мале, той го няма, човек. Той го няма. Ай, го накъде се крие. Айди. Трябват ми още 4 убийства и си взимам коещето. Чакай, нали до сега го убиваше на 3 удара тая кутия, защото той сега на 5. Не, мъртъв съм. Тая мелодия е просто много добра. Много е добра. Тя е много добра, викавам. Може и нея да я вдигна на 20 и... Ще видим на кой ранг. Ооо, човек, малей. Аре бе, 4 души трябва да убия, ако му има толкова струнното, те даже са ботове. Всяко не мога да убия никой направо. Аре, еламе. Той ще да му убие, още един удар му трябваше. Трябва да варя да убивам, не да... Добре. Още едно убийство ми трябва. Още един кил да е, че ако говоря аз тук убийство от колко време не знам казвам, ама. Добре, изпълних си квеста. Сега той къде се крие, той е нещастник, къде се крие. Аре бе, човек, сега пак ако стане предния път да тече сега половин час. Ай, гуна. Малко по-малко от половин час да търся, ама... Добре. Взехме си квестовете. Тъй, че ето тук е дошло още нещо ново. Тъй, какво ще отваряме да видим? О, парички. Хора, между другото, Legendary Star Drop би трябвало вече в следващото видео на Brawl Stars да го отворим. Пак ще го отворя на следващото видео и това би трябвало да е утре или други ден.
Да, надявам се клипа да ви е харесал. Ако е така, дайте един палец нагоре, абонирайте се за канала с камбанка и ако искате може да влезете в този моя клуб. Казва се Нихатата клуб и е оригиналния ми. Няма да вземат него никога. И в следващия клип ще гоним М10 000 копии. Ще вземем и Legendary Star Drop и ще бъде това като цяло. Аз бях Нихат. Чао и до нови срещи.